Здравейте хора, аз съм Байкър БГ и първи влог. Опа, сега се дрифтил бе. Това е първия влог. Ще караме до вазата в Русе, парка. Карахме след влакчето, само че срещнах едни приятели, нали, семейни приятели, и да запиша номера на сина им, да се чуваме после, и изгубихме влакчето. Така. И сега започваме наново само до вазата. Продължаваме само напред и нагоре. Сега се чудя, нагоре ли е поело? Нагоре ли е поело влак? Мисля, че... Не, аз искам да се върнем на вазата. Къде се спрях от тревищата? Къде се спрях от тревищата? Значи, на къде е вазата сега? Не, знам, мисля, тръгнем надолу. Ох! Да излязат тия будили. Тръгни. Или птица, бакуци. Какъв силен кучешки лай! Аз викам, за ти тръгнем надолу. Аре, караме. Аре, към вазата. Влакчето е тръгнало нагоре, нали? То води по принцип към вазата. И затова искаме да го посеяме, нали, да обиколим един път парк. Нямам достатъчна скорост да карам без ръце. В смисъл, аз първо трябва да набера скорост, чак тогава да карам без ръце. Но нямах достатъчно скорост. Ой, шит. Ще да се прекина тук. Сега. Сетих се къде сме. Иначе само направо. Само направо не може, но... Това е много голямо куче. Много голямо куче. О, бегач. Така. Да, ето го влакчето. Далечината. Но това е телефон, не е GoPro да снима надалеч. През къде минах? Сега няколко метра свободно каране без ръце. Да си починат малко ръчичките, че все още не съм си взел ръкавици за колело. И така. Хоп-хоп. Да гледаме само напред. Този клип ще е кратък, но като за първи влог според мен е достатъчно. Тук има и чешмичка, което значи, че може да се нагълтаме с вода. Куче. Чудур. Хоп-хоп. Скоро наближават много хора, което означава, че след малко трябва да хвана волана. Кормилото. Волан, кормило. То все едно е също. Леко. Да не стане сблъсък. Така. В момента карам с голяма скорост без ръце. Ето. Стигнахме. Ако клипът ви е харесал, дайте лайк и се абонирайте за моя канал. Чао!